Миле, бе, батка, сега ли на серенада, бе, брат? Що бе, братка, да бе? Да, ли е кучета? Ова е кучета. Да първи справ, да, пеша. Ова е кучета. Та е тая цура. Тега, чите, бе, да. Ова е тая. Та е тая църната. Църната, що бе, шпекаш. Ще така. Да не се изглупираме, батка. Да не изкочи нещо. Абе, ова е модерно, бе. Сега ти че ми сбориш, види како си се облекла. Не знаме, ай. Ай, да видим, ай. Много ми е глупо. Много ми е незгодно, бътка, бър сама ли е, бе? Бе, седите са узот до дева, бе, бе, да изкочи нещо, бе, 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 са чиде, бе, че ни отворят фрижидери, че да угостат. Слушаш, зебя гитара, да. Много ми е незгодно, вак. И да бе, то ще отдаваш тоя вежба печера, къй тебе, клубче. 3, 4, 5, 6, 7. Лица. Бътка, не ли те стакала, бе? Кокошка се задеса, бе, за 6-10 допада оваа песпа. Иде, бе, плат, бе. 3, 4. Нишка бадя, по плавода, заниш ли е живот хода? Нишка бадя, по плавода, заниш ли е живот хода? Заниш ли е живот хода?